Здравейте, приятели! Това е първият епизод на Just Minecraft, но всъщност трябва да е четвърти в VBOX, обаче аз трябва да качвам там, затова в YouTube ще е първи. А който е заинтересован да гледа и първите 3 епизода, може да го направи в VBOX. Няма да ги качвам тук. Пък то нищо специално не е станало, така че може да започнете направо тук да ме гледате, защото ще качвам по-често. Така малко съм болничък, за което се извинявам. И клипът ще е по-кратък. Просто не съм в състояние да снимам някакви дълги клипове. Оф. Добре, виж какво е яко това. Слайм, motherfucker. Два слендъра. О, не. Какво да правя? Нямам друг шанс. Отивам да се бия. What the fuck? Мисля да не рискувам. Вау. Доста интересен звук. Но аз мисля да легна да поспа. Така, благодаря ви за гледанията. Сега не качвам толкова често поради проста причина, че съм на училище и ми е малко тежко. Това! Дръж! Fuck you, Slender. Чак на къщата ми се е качил. Тъпят гей. What the fuck? Добре да похапнем нещо. Да. Махайте се от тук, гадни слендери. Да, мисля, че ги няма вече. Така. О, не, има още. This is Sparta! Fuck! Die, motherfucker. Ехе. Аре, бе! Не съм трепал слендър от 2-3 месеца. Спис. Браво на мене. 20 ниво станах. Добре, в този епизод по-скоро виждате, че трепя слендери и разни други гадини. Сега. Тук съм почнал някаква жалка ферма. Сега добре ще да бъде, ако си спомням как се правише оградка там. Или не обратната, или какво беше? Да, мисля, че обратната беше. Значи не съм разциквал Майнкрафт от доста време, само да ви кажа. И точно това е причината, поради която съм някакъв пълен нуб. Да, сетих се. Но това изобщо не може да ми стигне. Както откъдето и да го погледнем. Така да видим колко можем. Ще можем по още един път. 16. Добре. Да само да пробваме нещо. Не. Една секунда да направим още малко.
така, тук за вратичката май... Да, точно така. Как знам. Добре, значи сега... Да, имаме в честа само да видите какво имам. За тези, които за първи път гледат поредицата. Така. Ако с мисля съм читвал, може да гледате първите епизоди. Така. Да. Ето я... диамантената кепка. Така. Реших да снимам, да се продължа поредицата на Майнкрафт. Защото горе-долу се гледаше. Дано и в YouTube да се гледа. Не ми стигнаха. Бях убеден, че ще ми стигнат, обаче съм се бъркал. Добре, този епизод мисля да довърша фермата и да ходя да уча, че просто адски малко време имам за някакъв вид учене. И да, остана 6. Не, брадвичката, къде е брадвичката? Имаме дърво, разбира се, че не. Добре, дано имам късмет, обаче аз така като гледам не ми се вярва. Ще да ми стигнат. Едно дърво. Трябва да щупя. Така трябва да се апдейтне също така версията на Майнкрафт, че съм малко по-старичка. 1.4.6, то вече май излезе пълнова. Така мисля, да. Защото аз много не ги знам. Не мисля, че скоро гледах един снапшот. Или не знам какво беше. Ма е излязла нова версия. Така. Изнели ги са вече. Стига повече. Прекалявам. Точно ми трябва една-две макс. Добре. И все пак успяхме. Сега да видим как ще направим тъпата жалка ферма. Да, ето. Слагал съм водичка тук. Окей. Нямам сидове обаче. Всъщност имам само един. Да погледнем в честа, случайно, ако имам нещо. Защото съм убеден, че няма, но... Секунда. Да, само... Такива имам. За сега не ми вършат работа. Няма да ги засаждам тях. Защото съм газар. И няма тук какво да чупя. Окей, сега да видим какво да правим. Да, ще почупим малко за синьо. Леко така няма. Но да не губим да държа все пак. Не мога да се дадат. Ето. Няма нищо. О, прасенци. Така. О, да. Колко интересно. Цели 2 сида. Добре, това беше всичко от мен. Довиждане.